Здравейте и добре дошли във втория епизод на подкаста "Не е това, което изглежда". Аз съм Поля и се надявам да сте добре. В епизода днес ще продължим да разглеждаме темата за стиловете на привързаност и за да ви припомня от първия епизод, те са 4. Сигурен, той се характеризира с чувство на доверие и безопасност във всички взаимоотношения. Тревожен, изпитва недоверие, но проявява съзависимост или козависимост. Избягващ, изпитва недоверие и проявява ниска емоционална инвестиция. И последният, тревожно избягващ, или на някои места може да го срещнете като неорганизиран. Този стил се характеризира с смесица от поведения, които могат да варират между тези на избягващия и тези на тревожния. Тоест недоверие, но с постоянни промени между копнеж за близост и страх от емоционалност. И трите стила са несигурни и имат дълбок страх или травма от изоставяне, още от детството, но и трите се показват по абсолютно различни начини и си имат своите различни тенденции. Днес ще си говорим малко по-подробно за един от тях, а именно тревожният стил, какво представлява той, какви са неговите симптоми, как да разпознаем дали имаме такъв стил и съответно как да се справим с това. Има много разлики между това как тревожният стил се проявява при децата и при възрастните. Като цяло е резултат от силно колебливи реакции на нашите родители, непостоянно присъствие на емоционална стабилност и това поражда безпокойство у нас, докато се адаптираме към тези несъответствия, ставаме все по-тревожни и губим все повече доверие, като същевременно продължаваме да търсим внимание и грижи. Тоест, ако като деца изпитваме безпокойство и дискомфорт на емоционално ниво, но не успеем да получим необходимата утеха, то страхът и дистресът продължават да бъдат повишени и продължават да растат. Други от основните причини за появата на този стил са травми, ранно отделяне от родителите, пренебрежение и при децата може да се забележи като лоши взаимоотношения с останалите деца в детската градина или в училище, страх от непознати, изключителен дискомфорт при раздяла с родителите, вкопченост в тях и дори плач, който трудно може да бъде утешен. Обикновено тревожността си има и своя генетичен компонент, но както този несигурен стил, така и останалите два могат да бъдат предадени в семейството като модел на поведение. Ако някой от родителите проявява определен стил, то възможността детето да го придобие е също толкова голяма. И разбира се, е от изключителна важност да не забравяме, че тревожната привързаност не винаги означава, че не сме били достатъчно обичани като деца, а по-скоро, че не сме получили целият емоционален отговор, от който някога сме се нуждаели, защото така или иначе нашата индивидуалност, нашия темперамент и други житейски преживявания също са изиграли доста важна роля в образуването на този несигурен или нездравословен стил. При възрастните нещата стоят малко по-различно. Наличието на тревожна привързаност може да затрудни справянето ни с стреса и адаптирането ни към промените и условията на живот. Доста често хората с този стил възприемат другите като по-добри от самите тях, поставят ги на пиедестал и имат ниска самооценка, трудно толерират и контролират силните си емоции и имат нужда някой друг или да ги утеши, или окуражи и трудно се доверяват и разрешават конфликти и твърде много анализират всички отношения с хората около себе си. Но мъжете и жените, които са с тревожно избягващ стил, също имат такива страхове, но само в една част от живота си, тъй като останалата част от страховете са характерни за избягващият стил, за който ще си говорим в следващ епизод. И сега ще разгледаме как можем да разберем дали всъщност имаме тревожен стил на привързаност. Някои от основните симптоми са ниско самочувствие, нужда от одобрение и зависимост към останалите, страх от отхвърляне, поставяне на нуждите на останалите пред нашите собствени, слаби умения за поставяне на граници или по-скоро угаждане на околните, прекомерно безпокойство и анализиране на ситуации, жажда за емоционална интимност, внимание, подкрепа, признание. Доста често проявяват тенденции на ревност, както и неспособност за регулиране на емоции и мисли. Други симптоми биха били чувството на недостатъчност, признаци на съзависимост или козависимост, силен дискомфорт при самота, толериране на нездравословни поведения и много висока чувствителност към това как другите се чувстват, говорят или държат, бдителност в езика на тялото на останалите и силно желание за мигновено разрешаване на спорове. Но най-често тригърите на хората с тревожен стил са когато някой от близкото им обкръжение проявява непоследователно поведение. В един момент са топли и гостоприемни, в следващият са хладни и студени.
предизвикване на загуба на доверие, недостатъчно внимание и грижа, влизане в спорове или забравяне на важни събития и детайли, като например ако приятел забрави важен момент в живота ни или рожденият ни ден. Тези тригъри присъстват и в другите два нездравословни стила, но държанието ще бъде коренно различно. Хората с избягващият стил ще се затворят в себе си, няма да комуникират и да изразят емоциите си. Често ще си сложат така наречената маска и ще игнорират ситуацията, въпреки че дълбоко в тях ще се активират тези разтревожени чувства. Примерни поведения, които ще видите при човек с тревожна привързаност, са трудности при отказване или като цяло казване на не, дори когато не иска или не желая да направи нещо, както и затрупване с задачи или съгласие с действия само и само за да угоди на някого. Говорихме доста за негативната част на това да си човек с тревожен стил, но има едно голямо но. Такъв човек би бил много голям емпат, би положил големи усилия да те разбере и да се постави на твое място. Често ще постави нуждите ти пред неговите и ще се опита максимално много да помогне. Знам, че доста от тези симптоми звучат много екстремно, но както ви казах и преди, стиловете имат нюанси. Не всеки човек с тревожен стил ще се препознае във всички тези симптоми едновременно. И това не са константни състояния, по-скоро определен начин, по който бихме възприемали себе си и света около нас. Стилът не е нещо, което ни определя като хора. Аз като се запознавам с някого не казвам здравей, аз съм Поля и имам тревожен стил. Просто има случаи, в които много от нас могат да проявяват повече от един стил в отношенията си, в семейството, с приятелите, с романтичните взаимоотношения. И ако имаме тревожен стил, то е възможно в определени ситуации или с определени хора около нас да проявяваме неорганизираният стил или по-скоро да имаме избягващи тенденции. Тези, които имат избягващ стил, да проявяват малко по-тревожни тенденции. Но в по-голямата част от живота ни, нашият основен стил на привързаност ще се проявява в по-голяма степен. И тук идва големия въпрос. Можем ли да променим нашия несигурен стил на привързаност? Като почти всяко нещо в живота, така и стиловете на привързаност могат да бъдат променяни или излекувани. Понякога промяната може да се случи от само себе си, неосъзнато, но понякога ще изисква и много вътрешна работа. Често такава осъзната промяна би довела и до голяма промяна на нашите възприятия към света, на ежедневните ни навици и моделите ни на поведение. Като може би един от ключовите моменти би бил да осмислим дали и какъв точно несигурен стил на привързаност имаме и как общуваме с околните. Защото така или иначе, ако искаме да го променим от нездравословен към сигурен, ще трябва да положим усилия. То можем да го направим сами, разбира се, с наши близки, но понякога ще се наложи с психолог или с терапевт. Очевидно си е тежка задача. Няма да сме най-вероятно на 100% способни да се справим сами, но не смятам, че е нещо страшно непосилно. Съвети и действия, които биха били полезни за справянето с тревожният стил, които мога да ви дам, са това първо да разпознаем тези чувства на страх и безпокойство, които изпитваме, да не ги игнорираме, а по-скоро да видим какво ги причинява и какво ги предизвиква. Да осъзнаем тригърите, които ни влияят, защото доста често хората с тревожен стил имат автоматична и първична негативна реакция. Да се научим как да комуникираме малко по-осъзнато и здравословно, тъй като много от хората с тревожен стил несъзнателно използват пасивна комуникация, намеци или протестно държание, което е абсолютно токсичен начин за изразяване на емоционалните нужди. Докато други крачки по пътя към сигурния стил биха били овладяването на тези тревожни обсесивни мисли, като това са дейности, които успокояват тревожността. Може да бъде достигнато с рисуване или медитация или йога. И основата тук е да се научим сами да разпознаваме нашето токсично поведение и да намираме начин как да го стопираме в правилните моменти, да удовлетворяваме сами нашите нужди и това ще доведе да бъдем по-сигурни в нас самите, ще бъдем по-удовлетворени от себе си и ще повишим самочувствието си. Както ви казах и по-рано, хората с тревожен стил проявяват ниска самооценка и доста често не виждат положителните си качества. И последният и може би най-важен съвет е да възпитаваме детето в нас, което все още се страхува и има травма от изоставяне и да се научим да бъдем малко по-автономни, да прекарваме малко повече време сами, да имаме повече активности сами, за да избягаме от тази зависимост към околните.
Вероятно всеки един от вас, който би се препознал в такъв нездравословен стил, е забелязал, че се отразява както на личния, така и на професионалния му живот и може да има негативно влияние. Бях ви споменала в първия епизод, че хората с тревожен стил могат да страдат от медицинската диагноза тревожност или паник атаки. А сега ще ви споделя някои от подходите, които прилагам аз, за да се справям с тревожните и обсесивни мисли. Колкото и банално да ви звучи, чистенето и подреждането на дома помага доста, поне според мен. Приемам го, че за да си подредиш мислите, трябва и реално да извършваш действието, да подреждаш. Друг начин, който също е ефективен, е кулинарията. Някои хора балансират тревожността си чрез готвене. Готин вариант е според мен градинарството. Знам, че много хора не живеят в къщи и нямат дворове, но аз сега съм си наумила да си взема големи саксии, в които да си посадя розмарин, босилек, мента и други различни билки. Но имам хора в окръжението, които си правят списъци с плюсове и минуси. Това е техния начин да се справят, или други пък излизат и бягат маратони. Но със сигурност най-лесният начин да успокоиш тревожността си и мигновено да се реши проблема е да излезеш навън, да се поразходиш и да си направиш крачките. Много се радвам, че мога да споделя това с вас. Надявам се да ви е било интересно. В следващия епизод на моя подкаст "Не е това, което изглежда" ще говорим подробно за избягващият стил на привързаност и неговите характеристики. До тогава отново долу в описанието ще ви оставя чеклист и няколко книги, с които можете да се запознаете. Ще ми бъде интересно дали някой от вас е бил запознат с тази концепция за стиловете на привързаност, дали някой от вас се препознава в тревожния или може би тепърва ще се открие в другите два. Можете да ми напишете в коментарите. Хубав ден от мен и ще се видим в следващия епизод.